Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играме Alchemy Garden и това е една игра, която съвсем случайно открих и ми се стори интересна. Целта на играта е да се грижа за някакви си вълшебни цветя. Да, трябва да ги посадя, да ги поливам и такива градинарски глупости. По принцип, аз харесвам такива неща. Нищо, че съм мъж, просто от малък си ги харесвам. Така, тук имаме някакви инструменти и така. Така, Rosy Seed, така, да го вземем. Ла-ла-ла. Да видим са. Къде ще го посадим това чудо? Вратата ще ми се отвори ли сама? А така. Охо! Значи слагаме, поливаме и красота. Та-дам! Сега, къде мога да намеря лейка? Взимаме и да полеем веднага. Ама аз направо го утепах. Ау, фак. Добре, оставаме лекта. И да видим, тук има някакви елексири. Тук има някакъв Lunar Lotus Seed и Rosy Seed, ами да вземем лотоса. Лотос орба от Дота. Така. И да посадим. Уху! Ох, къде го фраснах. Това не че ще стане красиво. Така. Да видим сега. Поливаме, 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 поливаме. И вуаля. Имаме това, има ли вода? Има ли? Оооо, абе то... Мале, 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 мале. Кво, аз трябва да го поливам 3 дена ли? What? Та е някаква много специална градина. Мама мия. Ама... Това колко ли ще го държи? Я, отивам за елексирче. Че по този начин нещо. Чекай сега. Не той, а другия елексир ми трябва. Как да го взема? След малко съм така. Стой, не, потъна! Ама защо толкова да надалеч отида и се вдигна? Леле, мале. Играта се още в алфа версия. Добре, ще взем такъв сега. Така един, че другия го изтървах. Бум. А! Какво им става на тия елексири? Те във водата ли се слагат? Къде се слагат? Ох, тръгна да увяхва. Мали, пичове. Не знам какво е това нещо, но това гълта повече вода от мен. The fuck? Направо, то до къде ще порасне? Още много ли има? А лотоса ни загина. Какво да направя обаче? Не мога да променя нещата. Ще седи там така увяхнал. А като гледах снимките, те всички цветя бяха големи. А сега аз дори едно не мога да направя голямо. О, има водлички. Боц, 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 боц. И какво са, ако... Това му е лимита, окей. Така, да видим са, къде трябва да сложа елексирчето. Имаме брадвички. Да ги сечем. Да вземем това. И да видим дали във водата не мога да го пусна. Я да видим. Няма, то пада къде циска! Ох! Еба си прокалнатите чудеси. Дай ми нещо. Това. Ще пробвам да го оставя отвън. Защото явно вътре не можем. Не, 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 не. Стой, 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 стой. Стой, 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 няма да избягаш. Не, не иска. Не иска във водата да влезе. Ти изобщо ти елексири, могат ли да се ползват? Можеш да се ползваш, брато. Я да видим.
Тъй като гледам, май не може. Добре, защо са ни тогава ти еликсири, бе? Демит! Това е лъжа! Аз за едно цвете не мога да се справя! То това пораста на макс май. И реално в момента му трябва по-малко вода. Добре. Ама, ето сега разбирам къде трябва се... Пресито крафт. Ами... Магданошче. С това нещо. Въглен. Да, обаче как скрафтва? Абе, всъщност... Ако някой знае как се прави тази гугус, просто ще бъде много хубаво. Сичета. Добре, това не трябва да се сложи. Някой да влезе. О, влиза! Е, влезна му добре. С вода. Да го напълним. Айде, полей! И да крафтнем. Някъде няма ли крафтинг рецепти? О, тук има такова. Окей. Тие игри са ми винаги били толкова сложни с... Опа, не мога да го оцеля. И това отвънка ще обвекне май. И нищо. Така. Я да видим. Ноп. Не иска. За нищо на света това не иска да се задейства. А пък рецептата... Такава ли е? Не е ли такава? Колко ще трябва да сложа, бе? Я да видим. Това нещо трябва да го сложа. Ооо, май гад! Излезе! Уна роуси сит. Правим магии! Ох, обаче много бъгави магии. Fuck it. Бум! Я, това нещо държи. Държи стъп и ляга. А така, аз ви казах. Време на полеми нашата въщица. Къде си? You are hungry. Eat fruit. Окей, to work again. Да ядем, да ядем, зелка с крем. Free stuff. А как да го ям? Не ми дава да го холдна. Ядене, пиене. Откъде се яде, бе? Малата игра има толкова неща, за които не знам. Ще ми го свалиш до край? Пълъса? А, така. Добре, вече не съм толкова гладен. Мога да работя. Явно, че моя човек не може да работи на гладен стомах. Браво, брат, само така. Е, защо винаги трябва да се търкаля? Спри. Казах спри. Добре, спряхте. Най-накрая. Сега да полеем това нещо, я да видим. Ще тръгне ли да расте? Не мога на целя. Ах, защо си толкова малко? Изобщо, пръскам ли? Май расте! Или ми се струват така? О! Да! Аз съм най-якия градинар, а? Само една престилка ми трябва и... Или там каквото е за градината нещо. По-мръсно така. Надявам се поне е това тук нещо да успея да го запълня до края на клипа. За да може всичко да е точно и да имам малко цветя така. Мале много бавно. Не завиждам на градинарите, а в реалния живот то още по-бавно. То отнема дни. Аз съм съдил бобчета. Не знам вие дали са ги карали даскалото да съдите бобчета и други простоти. А аз съм ги съдил. Айди! И не само бобчета, и цветя съм си съдил. Оу, ударихме топа. Така. Сега е време да забъркаме някаква... Кашичка.
Я да видим. Ако набутам още трилион такива. Дали ще успея да се крафне нещо? Там изведнъж магията се активира. Обаче тук надали ще се активира. Я да видим. Ноуп. Може би това ако го махна. Ето това. И сложим само това и това. И добавим още 15 000 елексира. О, айде душа. Ех, ниска. Нали пък не трябва да бъдат еднакви елексирите? Няма идея. Не, ниска. Я да пробваме с еднакви елексири само. Ма не ми се вяра да е от това. То пак така ще е тъпо само еднакви елексири да се кафтва еднакво нещо. По-скоро... Знаете ли какво бе? По-скоро зелка само. Или някакви и такива. Например от това нещо. И от още такива. Така. Е, не, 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 стой, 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 стой. Ах, дем. От две такива да си седи сокчето. И да се направи. Я да видим. А я въглен ако сложим. Ох, това за нищо на света не иска да тръгне. Чичинг! Дай сега това какво да го направя. Сетих се. Ще направя нов вид цвете. О, аз съм гений. Само къде ме цветя? Къде ме семена? Трябват ми семена! А тук има откова, бе. Добре. Добре, че съм аз да го измисля това ново нещо. Защото вече съществуваше. Ема си красотата. Ами как да направим сега семето? А ето бе, то имаме семе. Така. И сега с два пошани това. Бум! Да видим сега. А, това е пораснало. Ей! Пум. Така. Малко едно на друго, ама нищо. Това си има водица. Така отдалеч да ги напръскам хубаво. За да може другото да расте. Надявам се да расте. Май то такова какво е огнено едно. Не го знам къде изчезна. Ей, маник, айде да пораснеш. Изобщо така. Слагам ни вода, а така слагам и. А така слагам и на другото. Супер! Иначе не се вижда. Това ми изглежда същото като това тук. Да, май. Май две еднакви цветенца посъдих. Нищо. То за здраве. Айде, давай, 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 леле, това много бързо! Уху! Така винаги да е. Да видим. Има черно, но... Не знам. Съмняваме да е същото. Пък може и да е. Сега като порасне ще видим, така. О, даже не мога да се бутам в тях, леле, дайте да ядем. Знаех си! Знаех си, че ще ми изчезне яденето. Оу, то навън има такова, мога да бера май. Я? Оу, да, роуз. Оу, тук има и други цветя, които могат... Оу, да си взема семена. Айто го къде е. Е, дяволче! Ама, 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 така. Ба, сякото. Мога да си взем други цветя и да си ги съдя после. Ето го това, расте. Уш. Айде, бе. Инуфри. Чакам те. Искам голямо цвете. Така, тия са готови. Това им бъгна. Така. Това особено отдясно, дето е лилавото е доста красиво, така че... Гордея се! Аз съм почетен градинар. Да видим са. Не, не, това не е същото. Това е...
Тук е роза по-скоро, а това... аз не знам какво е. Добре, да няма значение, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се играта да ви е харесала и да ви е била интересна. Ако е така, може да харесате това видео, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бори, че гледахте. Бай-бай!